ArtBrain. С мен е един гений на стъклото, на скулптурата. Боби Короджиков, запомнете това име. Поет на светлината, на скулптурата, на пространството и на магията на изкуството днес. Модерен, неподражаем на световно ниво. Казвам се Боби Короджиков. Наричат ме Боби Стъклото, скулптурния Боби, стъкления Боби. Откакто се помня, кажи речи, се занимавам с стъкло. Завършил съм техникум керамика и стъкло, след това художествена академия. Впоследствие дори станах и преподавател в художествената академия. Сега обучавам студенти стъкло. Правил съм доста изложби, предимно в България самостоятелно. Участвам съм и в доста общи изложби. Това, което виждате вътре, е тигел, в който се слага стъклото. Стъклото е специално и при висока температура то се стапя и потича вече долу в кълъпа, който е поставен под тигела. И така, докато се източи и взема формата на произведението, което е направено в кълъпа. Общо взето е много атрактивно да се наблюдава, когато се стапя стъклото. Тук има едно прозорче, откъдето може да се наблюдава процеса на стапянето. Когато вдигне високи температури, се вижда лавата. Просто както сте виждали лавата на вулкана, когато изтича, по същия начин се вижда и стъклото. Пещта се управлява от този контролер, който му се настройва програма и той вече сам я изпълнява. Качва температура, сваля, темперира, закалява и така нататък. Аз само от време на време трябва да наблюдавам какво се случва. Сам съм проектирал и заработил тези машини, които вие виждате тук около мене, като някои от машините са дори шедьоври за мен. Имал съм предложение дори от известни фирми да произвеждам машини, да изнасяме в чужбина, но аз казах, че ги правя за себе си и не искам да се занимавам с производство на машини. Винаги, когато съм проектирал или произвеждал една машина, съм я правил с невероятна страст. Правенето на една машина ми е отнемало от 3 до 6 месеца, като изцяло съм се занимавал с нея. В живота ми може би са минали няколко години в проектиране и изработка на техниката, с която аз творя моите скулптури и моите произведения. Това е машината, с която се реже стъклото. Тя се движи пак с около 3000 оборота. Задължително е охлаждането. Пускаме вода. Ето, диска се охлажда. Виждате как ръцете ми стоят в страни. Все пак тя не е толкова опасна, както е опасен циркуляра или абрихта. Диска не е назъбен, с диамантено покритие и то реже твърдото стъкло. Иначе ако си сложиш пръста на диска, никакъв проблем. Стига да не натиснеш. Ако натиснеш, вече може да ти направи прорез. Да речем, да му направим някакъв лек овал. И това е грубата фракция. След това вече минаваме през по-финна и накрая полиране. Измиваме, разбира се, от едрите щакли и парченца стъкло. И сега пускаме финната машина. Това е една фракция, която е малко по-фина от другата, разбира се. Минаваме на последния етап полиране, което вече го прави блестящо. Стъклото или кристал в случая, да. Това е киче, вълнено киче, пресована вълна, а това е специалната паста, нарича се цериев оксид, която полира стъклото и не само стъклото, с нея се полира и оптика за камери, за фотоапарати, за всичко. Кичето и пастата в контакт с стъклото му правят бляска. Малко е мръсна работа, но няма как. Ето вижте как почва да бляска стъклото. Непрекъснато се маже с пастичката, за да може пастата да отнема микрони от стъклото и да прави бляска.
Това е една много експресивна работа. Мога да я пипна, за да усетя тая нежна фактура. По-възрастните помнят тези малки лимки, ги наричахме, стъклените топчета, които след много употреба придобиваха един друг чар. Много подобно за тези, които са по-малки. Ако сте забелязали в морето стъклените парченца, как ги прави морето овални като камъчета и ми дава една специфична фактура, много нежна и красива, която е една, когато е сухо и друга, когато се намокри. То има защо, защото все пак се докосах до нежността на женското тяло. Тук най-ценното в работата е тази оптика, която в пространството създава много силни пречупвания и оптични изкривявания. В галерията, в изложбата, когато бях експонирал, се виждаше улица Раковска, цялата изкривена и беше много яко, да. Боби, както забелязвате, се гордее точно толкова от творбите си от стъкло, колкото и от тези от какво ли не направени машини. Това е метал, керамика, плексиглас, стомана, предполагам, че има... И абсолютно на 100% съм е направил от А до Я. Да, и абсолютно 100% е направил от А до Я, което значи, че всяко болче е изчислявано. Окачването на механиката е изцяло от нережаваема стомана и върху двигателя, което е мое решение. Твое решение. Сърцето на машината, което изцяло от нережаваема стомана, изцяло е изработена на този струк от мен. Да. Аз ето го струга. Аз като художник и като моторист и влюбен в часовниците, за мен това само по себе си е също произведение на изкуство, защото обичам технологиите. Много пъти съм се шегувал пред приятели, разбира се, като съм казал, аз съм Боби да Винчи. Защо? Защото съм намирал нещо сходно между мен и Леонардо. Къде е Леонардо, нали? Къде съм аз? Но аз имам също доста такива способности, които и той е имал. Той е бил изобретател. Аз също мога да кажа, че съм изобретил доста машини. Аз съм много добър механик, много добър съм в дизайна, много добър съм в скулптурата, също в рисуването бих казал. Някои от българите, които работят в тая насока в стъклото, в скулптурата, повечето от нещата ги правят в Чехия, в Америка или някъде другаде. Аз твърдя, че моите скулптури изцяло са създадени и сътворени в България и то в моите ателиета. Тук малко съм се вдъхновил от великия скулптор Хенри Мур, понеже доста години много се интересувах и наблюдавах неговите неща, които много добре стоят в природата. Той предимно прави скулптури, които се вписват в природата. И така я родих тази работа. Също много прецизно изпълнение. Тя е лята от стопено стъкло в тигел, е лята в калъпа и горе-долу е престояла в пеща около 5 денонощия, за да може да се изчисти максимално от примеси или от по-едри мехурчета. И още взето, затова и съм я полирал изцяло, за да се вижда колко е красиво и колко е прозрачно стъклото. Когато се стапя стъклото, аз поставям в очните ями синьо стъкло и по време на стапяне на стъклото то почва да пува. Стъклото пува и има голяма вероятност тези очи да се качат на челото или да отидат на носа. И тук беше най-сложното да мога да контролирам процеса по време на стапянето, че очите да не изчезнат на някъде. Тежи около 23-4 кг. Много сложна изработка е точно на сълзата, защото почти изцяло се прави ръчно. Дори се шлифова на ръка с диамантени шкурки, както и тази линия също е много сложна за изпълнение. Това е пистолетът, с който се матира стъклото. Но по принцип трябва да е добре затворена вратата. И тогава се пуска аспирацията. В момента е пусната турбината, която издърпва прахта. С него общо взето се правя някакви предимно мои неща. Рядко работя с песъкоструя, но ми се налага понякога и затова
Затова съм си го проектирал и изработил. Тази програма е от по-ранния период. Тогава си играх доста с оптиката и търсих някакви оптични ефекти. И много и се кефих преди години. Все още си ми харесва, защото така е ефектна, но малко, така да се каже, по-незабележима, може би, от големите новите неща. ми работи. И тук имаме конструкция, защото има една част, втора, трета, четвърта, пета, която е двойна и шеста отгоре вече короната на цялата работа. Тя е чудесна за награда, между другото. Почти целият ми живот е минал в стъклото, от 16 годишна възраст. Може би вече над 40 години се занимавам с стъкло. Аз лягам с стъклото и ставам с стъклото. И общо взето 24 часа в главата ми е стъклото. А твърда, че дори в кръвта си имам стъкло.